Това е твоята къща. Така, няма. Това е моята. Това. Твоята ли? Да. Ево на Бео. На Бероле. Ами на Гени. Там. На Бери отзаден май на Бероле. Добре. Това ми е гаража. Много коли имаш, бе. Еми, оставил ме. Да. Да. Е, какъв гараж е. Абе. Имам си няколко коли, че така за развлечение.